На робството, казало се е Плаво. Годината е 1878 година, когато местните хора започнали често да ходят в Одрин, където е било руското командване, за да се оплакват, че са тормозени от набези, от башибозушките орди и така нататък, при което всъщност руското командване съзнава, че това не е територия, която е част от руската окупационна зона. Затова поставя задача на капитан Петков той да дойде тук с мисия да убеди хората по някакъв начин да отидат в Одринския велоед, където руската тогава армия е можела да им окаже защита, да им окаже помощ. Тръгва насам с 3 казаци. Капитан Петков по пътя среща още 2 души, които твърдяли, че идват да изкупват тютюн от село Плаво и се присъединяват също към хората, с които е тръгнал капитан Петков войвода. Идва в селото. На следващия ден е било денят Свети Костадин, когато всички хора, елита на селото се събират в тази църква. Той решава да използва точно този ден, да влезе и да поговори с големците, да убедят хората и по някакъв начин да тръгнат към Одринския велоед, за да бъдат защитени тогава от руската армия. Влизайки обаче вътре в самата църква, явно по някакъв начин е станало достояние, че капитан Петко е вътре в самата църква. Тогава ордите, башибозушките, помня ми си онзи полковник Сенклер от сериала за капитан Петко, започват да обграждат църквата и всъщност настава много неравен бой. Идва време, когато капитан Петко осъзнава, че битката вероятно ще бъде загубена и тук възлага задача на 3 от тези, които са дошли с него, да тръгнат в различни посоки, за да търсят помощ от руското командване при това, което се случва тук. 2 от тях са убити веднага, като излизат от църквата. 3 е ранен. Не се знае дали е достигнал до руското командване. Предполага се, че е успял да го направи, но така или иначе битката става все по-неравна и капитан Петко решава да използва хитрост, т.е. да използва последните 2 часа надежда, като развява знамето, с което заявява, че се предава и отива и се оговаря да му дадат 2 часа време, за да може той да убеди големците на селото, които да поговорят с хората, да не оказват съпротива, т.е. да се предадат доброволно с надеждата, че през тези 2 часа нещо може да се случи. Някой може да дойде на помощ. Започва да минава времето, хората на Сенклер са навсякъде наоколо. Според преданията на хората, които живеят днес в селото и това, което той описва в едно свое писмо, което днес е запазено във Варна, е, че отсреща някъде на църквата имало една чешма с голямо вековно дърво. Там, където odpoчивали военачалниците и всъщност започва да наблюдава на кого тези хора ще поднесат кафе или ракия, кой каквото е пил, съдейки, че най-вероятно това ще бъдат командващите обсадата. Вижда кои са тези хора и с още един от своите съратници от тези 2 прозорци, които са отсреща, се прицелват в точно 2 военачалници. И тук, за щастие, изстрелите се оказват точни. Защото ако това не се беше случило, може да си представите какво ще да се случи с хората, които са вътре в самата църква. Шанс, въпрос на едно хрумване, на 1 секунда, на един точен изстрел. Селото е спасено, хората изпадат в паника, че едва ли не е дошла помощ отвънка, разбягват се и по-късно жителите на село Плаво са отведени в Одринския велоед, където им е оказана защита от руското командване. Това, което виждате вътре, като обстрелване отстрани са следите от времето, умишлено оставени така, за да бъдат свидетелство за това, което се е случило през 1878 година. Църквата се казва Свети Пантелеймон, случайно или не, е строена в годината, когато се ражда капитан Петко войвода, 1844. Паметника на капитан Петко войвода гледа към родното му село, което казахме, че не се намира далече от тук. Ние правим просто едно завъртане, за да видим всички други места, които сме се набелязали, да и отидем там. Вчера рождения му ден беше. Да, вчера рождения ден. Но си предложи една снимка да си направим вътре, да влезете вътре, ще може да си качите до самите прозорчета. Няма